Той, прибери всичко, брат! Той въжени ми харесва там горе! Кое? Той въжени ми харесва. Също някой е ходил. Да, бе, наляво е ходил, ама чакай малко сега. Е къде извиваме преди гората на среща, влизаме в гората. Е къде бе, тука, е къде, тука е. Къде бе? Каране в гора топ. Тополи. Е къде се. С точки минахме. Дай сме, бе, дай сме. Сега съм сигурен. Добре. Защото долу горе метража ли отговаря. Само с 600 метра сме назад.
имаше с бронирано, да са засилнали. То бронирано. Нямаш чупи джамовите. Да. Не някой да не чупи джамовите. Жапи ще излизат от флокмата, защото знаят какво ще стане. Къде имаш и жаби? Леко. А той каза, че отново ще бъде на 10 метра. Да. Вижда съм. Вижда ли си? Да, вижда съм.
писай инструкции, давай. Давай. Поливата, гос! Много добър, брат, хем кара! Държи, че пътя и полива! Воу, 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 воу!